Здравейте, това е... Забрах проекта, втори епизод. Веднага след като почнах да конвертирам втория клип, тръгнах да се качва втория клип. Познайте какво намерих. Дискетката от Супер Марио. И реших да не се чака. И този клип ще го качвам веднага след като се качи другия. Така. Ето. И да запалим старото Nintendo. Хопа. Малко наистина би трябвало да е доста старичко, даже не малко. И дори съм забравил как се пъха. Така ли би трябвало да е? Я да видим. Оле! Genius Pro! Така. Опа! Сега би трябвало тук да няма... Не, няма писалка. Нещо обикновено мисля, че... New Super Mario Bros. Ето го. Долното е Start GB. Това е... Би трябвало да е... Не е малко вярно, но втори 2000. Това не е вярно. Не знам как... яко. Така. Дори не знам дали ще мога да снимам. Mario Game. Mario Game. World 5. Да, това са някакви мои предишни. Ще на World 3, за да има повече нива да гледаме. Ще идем тук. Или тук. Явно. Мисля, че... Това играли ли сме? Това не знам как играно ли е, какво е. Това е минато ли как? Не съм много запознат с Супер Марио. Честно да ви кажа. Не трябва ли тогава това да е играно? Не, ето. Да, така. Така, сега ще опитам много личен начин да снимам. Така, не знам дали се вижда нещо. Но на мен не видам. Какво яко. Лоле! Това буренце! Искам това цветенце, искам това цвете! Оле! Туч! Какво стана? Какво стана? Защо умрях? Това не знам какво стана. Не, честно не знам какво стана. Гъбка. Не знам, но си мисля, че са лоши. Това го знам. Това е шит. Не знам дали се вижда изобщо нещо. Не знам дали се вижда, но все пак ще го кача. И да не се вижда, съжалявам.
Touch it. Бъп. О, исках да го килна. Така би трябва да се вижда добре. Ако се вижда добре, пишете в коментарите, за да знам. Дали, аз ще го прегледам. Аз няма и да го кача, ако е лошо. Това е тази гъбка. О, тази гъбка си. Оле! Ако е хубаво, трябва да го видите на клипа, да си го върнете, да видите как минавах между бомбичките. Аз като Марио. Оле! Оле, оле, уоу, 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 оле, майко. Това е гадно, оле, майко. Оле, оп, ран, Нещо съм бил много слаб на Марио, бе. Мисля, че съм по-добър. Не, че съм толкова слаб само на Супер Марио. Това какъв мой щит да бъде? О, да. Това е готино, това дойде при мен. И сега в мен са пръста. Не трябва да ме видите. Оле, майко. Опа. Синя гъбка. Оле. Не знам, по-добър съм на покемон. Така. Аудита ли как беше това? Не знам как беше. Не знам, това баси силния. Баси готиня. Форлогни топката на кефи. Опа! Аудита, обича сладоледа. Мри, грозно нещо. Мри. О, значи трябва да побягаме малко. This shit. No, this is not shit. This is Super Mario. Опа. Грозно. Това искам да го убия. Мисля, че е лошо. Това е бутон, да трябва да се бърза си. Това баси гадното. Не, няма да падам. Няма да падам с това, защото той е доста добър. Да. Нормалната песничка се почва. Точно това исках да избегна. Как съм толкова бавен по дяволите? Не знам дали в клипа това ще се види. Защото не знам точно в момента как снимам. Имам чекпоинт. Имам сетенце. Това са големи монетки. Не. Така.
О, да. О, майко. Не. Оп. Така, значи тайна святъра. О! Не! Да, proceed. Oh! I'm safe. Think I'm safe. No! И ще погледам какво. Удуших се. Да, съм ги. Другото. Са минати ли, бе? Да. Това са минати явно. Да, значи. Снимам пак тук. Тук е много трудно. Значи още тук се найде. Ох, те са... Това е баструнто. Еми, добре, не знам дали съм. Сега ще прегледам. Ако не е... Еми, добре. Значи само да разбера как се спира. Ето, Power Off. Оставям да се зарежда. Така. Не знам как се е гледало. Не знам дали ще го качвам. Гъбка Level Up. Еми. Как се снимало? Това е малко по-дългичко. Ако се снимало добре, не ще го качам. И отново да напомня, сабскрайбвайте се, лайквайте и до скоро. Опа, така. Да, само забелязах леки неща. Малко така, но нямам пречи. И да, само да ви напомня, сабскрайбвайте, лайквайте и до скоро. И комент, да не забравим комент.